на Комисията по устройство и развитие на територията извън докладните беше разгледано писмо от граждани, с което възразяват на проект за частично изменение на действащия регулационен план в района на квартал 252 до блок Дан Колов. Общината изрази становище, че ще се съобрази с исканията им, но с отпадане на ревизията на регулационния план, проблемите в тази точка на града оставали нерешени. Причината е, че уличната и вътрешната регулация там вече са неприложими, стана ясно на комисията. На заседанието присъства и един от собствениците на имоти в района, който иска тази промяна да се случи. Преди 89-та година са построени тези гаражи, като по застроителен план там има гаражи на един етаж. Не знаем защо те са построени на два. Вие знаете блок Дан Колов как е изграден в този квартал. Това за отзади ли става? Да, за отзади. Тия гаражи са на два етажа. Или живущите ще имат гаражи, в които ще могат да влизат, т.е. ще има улица или тупик, или нещо подобно, или няма да имат гаражи, за което бих съдействал да се случи. Защото аз пък искам моя имот да си така както трябва да бъде, без да ми се отнема нищо за детска площадка. Там не може да бъде реализиран този план, който е предвиден, т.е. трябва да бъде, да влезе в сила тази промяна. Напоследък ми прави впечатление, че някой пише нещо, някакви жалби и нали това, веднага се взема някаква страна, общината става като някаква буксова куша и трябва да се обяснява как не сме виновни. Ма ние наистина не сме виновни. Тази преписка е чудесна. Тя е направена точно заради това. Това, че някой нали, подготвя много добре и компетентно, това вече е друг въпрос. След празниците се предвижда среща с гражданите, за да им се обясни защо е необходимо това изменение на плана за регулация.